Ето! Майко, батко, как напъва! Още не сме пристигнали и даката хваща риба. Още не съм направил и GoPro-то, понеже закъсняхме. Кажи, бе, дака! Браво, бе, момче! Здравейте, твичери! Правя, хващаме първата штука. Събрали сме се тук голям отбор. Ние тук, що пристигахме, още падахме батериите, а даката вече записа. Ей, то хубава риба! Не. Браво, бе. На кого фана? На цецет. Ах ти, хиена. Жалата же. Супер, първата штука. Ще се увърта тук. Хубаво. На зеленото жабенце. Да. Браво, бе. Почнахме ги. Почваме ги. Как е, Крис? Честита штукарска година. Супер, супер. Значи са тук. Играем. Здравейте, твичери! Днес сме на едно езеро, на което има гигантска штука. Дали ще успеем да я ловим, не знам, но сме доста хора. Тук сме Митака, Марто, Даката и Крис. И Рада. Не на поинтерите. Той вече хвана на поинтер шорт бил. Златистия костур. Колко голяма? 30 има. Малка е, но... Дано да е повече от 30. Рибата е над метър, но е единствен такъв монстър в това езеро. Иначе са предимно дребни. Дали ще успеем да ловим тиранина, на който изяжда патици, пухове, нутри и всякакви такива неща, ще разберем малко по-късно. Ще се постараем, обграждаме цялото езеро и атакуваме. Той е румката, баш ти да къде са рибите, той не е прост. Преди беше водата, едо е тук. Влизам, момчета, ако видите високо вдигнат връх, значи съм затънал. Тук се предполага, че много малко хора мятат. Ще сложа шорт билай, мята. С всичките примамки, които хванеме, този излет ще направя штукарска кутия, която може да си поръчите на сайта twitchfishing.com. За в момента влизат CC70 и Pointer 7.8 Short Bill SP. Самото усещане да мяташ между тези джунгли е уникално, никога не знаеш какво ще излезе. Най-обичаме така да се завирам в дърветата, въпреки че това си е доста опасно. Махнал съм металния повод, нарочно за да примамките да са ми перфектния съспендинг. Водата е още студена и да видим какво ще се случи. Тук изглежда обещаващо, като укритие на хиляди штуки. Браво! Ето включваме и още, как я изтървах, тая беше хубава штука. Включваме го и това в играта. Много я напънах заради камерата. Значи Риджи 90SP включваме в играта, ако го има наличен. Това беше първата хубава штука. Наистина хубава штука, хора. Много добра риба. Умрех от яд. Как я напънах, излезе отгоре и се откачи. Много добра риба. Връщам металния повод обратно в играта. Това беше хубава риба, не беше писалка. Беше към 2-3 кила. Направо и метнах в устата. Само падна воблера, два туича и направо мезе и то мезе мъжката. Много кофти. А беше най-добрата риба. Винаги изпуснатата е най-голяма, ама тая наистина беше голяма. Дано сте видяли тук взрива, когато се откачи поне. Е хубава, ама заради камерата я изтървах. Ние с колегата си трябва хванаме. Много ме е приятно. Драго ми е те вие. Гледам всички твои клипове. Супер. Така, все пък. Twitch Fishing стикер. Да, метър, всичко. А какво викаш, колегата фана една? Да, но малко штукле, около 3 см е на този черт. Да. То е много хубав. Да. Ма хубава ли беше? Не, малки рибки. Малки. Те са такива тук предимно. Правят се яко риби, като реши да кълве. Сега рекорда на мен е 21. Нали? Да. Е, тук е уникално. Сега ще взема една клатушка на Life Target, среден размер. Е тая, може би или е тая, ще взема. Какъв тесен улей става, обаче е пълно с водорасли. Дали ще успея да извада нещо, дали ще удара тук, не знам, обаче е много красиво и штукарски. С тия паднали дървета е страшен кеф. Се опитам да отида до опашката, но тук затъваме, там издрънча нещо. Но не беше хищник. Успях да премина от другата страна на реката. Тук много се затъва. Да видим там дали ще успея да направя проводка. Страшен плиткаш е тук. Нищо ще пусне мурка. Сега ще се опитам да е пана с телефона. Тък му се изкачва. Ето сега ще влезе във водата. Блатна костенурка. Все по-редки са. О, да, точно това са жълтите точки. Красота, хоп. Избяга. Е, тук има една хубава локва, само че е много мъничка и прозрачна. Затова ще рискувам да махна металния повод и да видим дали ще успея да излъжа някое бебе штукле, защото тук ще са такива в това отделение. Ако изобщо има, не са ги измържарили. Но си заслужава да опитаме и тук. Вижте какво е райско. Ама много е спаднала и тук водата. Не се знае дали ще има риби. Върха високо. Отбор капучино. Ти лути си, дакто отсрани всички. Верно ли е?
изчезваме от тук, защото вижте какво идва. Адската буря, а едва успяхме да се дотътрим до този гьол, а беше слънце. Завалили, оставаме тук в Лешниковата гора, така че бягаме към друго място и бягаме от бурята. Тук ако завали край, минахме най-тежката част. Завалили сме пътници, ще има да ядеме лешници две седмици, а те не са станали готови. От лозите ще си береме лешници. Буксув. Да, е, браво, тук колко е дълбоко? Ми, дълбоко е май, дълбоко е. Колко? На места, на места е малко по-дълбоко. А с какво ги фанахте? Ми, с тази клапчета най-вече. Въртележката ви ги гледа. Блесна и на силикони имаше няколко. Да, аз за първи път идвам тук. Ние бяхме на това с лешници. Има и по-големи. Това са такива, по принцип. Зимата идваме тук, ние, ама и сега решихме да го пробваме. Да. Абе, то ние, нали ти казвам, бехме се на поле на тази Лешниковата гора. Не знам дали сте ходили там. Бе, малко по-нагоре, много хубаво гьолче. И има баяш тук и там, ама сега нещо на кълват. Добре, мерси. Айде, успех. Том път я фанах. Кури. Опа. Браво, първата штука. Открихме. Опа, на циклопса. Опа, браво, бе, се втосах до ягата. Оха, първата хубава рибка. Браво. Супер рибе. Към 50 санта рибка на циклопса. И се втосах и да и винитито. Е, бати кефа, тази водица направо ги разпра. Нема откачане тук. Тук работата е дебела. С първото мятане на новото място, което дойдохме, просто не е истина. Е, тук сега направо ги разцепихме. Почна се. Мепс циклопса е класика. Его е, двойката. Първо мятане рио. Тая клатушка няма какво да избърка. Това е една от най-успешните за штука. Его тъкъмчето се втоса го. Вижте само новия ми тъкъм. Синичко. Тук точно в Twin Power синьо и дръжката е синя. Hearty Rice. Уникално тъкъмче, уникален сет. Направо избих зъбите с Twin Power PG. Най-бавната и мощна макара на Shimano 4000. Кеф. Ето каква ми е акцията за штука. 16.52. Ма хубаво штукле, видели? Един метър. Най-доброто за днес. Е, оттам нека е зе баш преди дървото. Ай, май идва бурята. Марто го атакува голяма риба, ма не се е закачила. Ето ги рескит. Ау, то на главата ли? Да. Значи добавяме и мепс и канибал към кутията от излета. Така че ще може всичките да ги видят. Смутах я на тая по-малка. Тая втората. Значи просто си го искат циклопса. Хубаво штукленце. Яме ще тракне. Ако и Румен мяташе тук и аз мятах какво ли не, върнах си биячката, с която хванах първата риба и пак хванах. Циклоп, сребрист, двойка. Преди това пак минахме с някакви примамки, силикони. Дойде и Марто мята нищо, върнах си мепската и пак без да ви штукле. Значи си има значение. Его е циклопс. Класика. Една от най-добрите штукарски клатушки. Батко, как напъва? Как напъва? Поредната. Пак на циклопса. Направо не е истина. Какво се случи? Циклопса оправи работата за деня. Оп. Хубаво штучи. Пак на тая бялата. Усетих как ме придрънка. Изведнъж само дрън. Отново. Обръщам играта. Ко става ми так? Обръщаме играта. Кой е с най-много риби, бе? Даката ли трябва да бия? Даката, ама той се пенсионира. Даката ли трябва да го бия, добре? До момента съм тромбе. Само искам да видите, его е влакното на Hearty Rice 1.5 и вижте повода. Повода не знам точно какъв е, някакъв волфрам и се пръсна повода, а не се скъса влакното нито възел. Значи всичко по такъма е добре. Това е хубаво, защото тук имам карабинка, а нещата са ми в колата и риболова продължава обаче без повод. Най-лошото е, че си замина мепската, която ми беше успешна, но имам още една. Колега, и ти мяташ на циклопс. Да. Той ли е успешен ли е за тук? Да, паща. А колко ти е най-голямата риба тук на това езеро? Кило и половина горе. Кило и половина. Ти на кой номер ловиш? Той пак е на двойката и ти. Супер. Откривам нови места. Тук е страшна джунгла. Е, това са топ полчетата, защото не ги знам тия на Фил Старва, човек. Това е паяжинка, нежно бе, братле. Да, бе. Екстримли софт. Да лови само с такива. На Фил Стар ли? Не, бе, тънки. Ева, това мога да водиш и пастърво воблер с него. Взимам си е такива и аз ще взема за магазин. Проследи, видели? Знаеш къде я взех? Ма не иска да ме вземе. Трябваше да и забързам. Внимай, че тук се къса яко, брат. Има някакви жестоки треви. Видели как следеше до тук, бе? И три пъти, ахам. Три пъти да я хапна и не ще. Имаше си два мепса, три. Имах. Ти беше като Марио Христов. Имах си 10 мепса. Ето, имах си 10 мепса. Ето. И смазвах, брат.
Ето. Виж каква блесна съм ти дал. Тя излезна точно преди да извадам. На циклоп са видех, ма ти захапа и тия засече по-късно. Са им метам е такива въртележки и сапа откачиха на усокси. Тука са си майни и взимат на мепсо. Та беше хубава. Как излезна? А това го имам на камера, що съм забрал. На какво ти ударил? Я? И на тебе ли на усокс? Браво! Ма не, я проби, защото си слайтул, трябва да си вземеш Black Force. Ето я! Ето я, бе! Майко! Това поне го имам записан! На спрелия джърк на паузът. Направо ме изтърбуши на джърка на паузът. Само като видях как я дърпаш, директно бате се скрих. Аз ли бе? Та беше хубава, та може би беше най-хубава. Коя е? Моята ли? Та беше хубава, да. Мислиш? Да. О, да. Аз тък му ще я ти кажа, бат, сега ще вземе на паузата. Ма не, тя по-скоро е тук, като оплетох и като го издърпах. И то на пропадане. И тогава. Аз тия дето ги довлекох на обе. Е, ние сигурно сме довлекли тук от 20 штуки. Айде, оп. Айде, пак циклопса. Пак циклопса, първото мятане на новото място и отново циклопса. То ги разцепи. Добре, че имам още един двойка, дет не е скъс. Бебе, ама рибенце. Риба ли бе? И не мога ги усетам да тия. Марто с Black Force, аз с Divinity. Две метане, две риби. Браво бе. А ти на какво я фащаш? Това ти е кола въртележката? Мепска ли? Да. Ма кой е номер? Птица. Петица, мепс пет. Ти не мога да хвърля много. Ага, и какво направи две поредни с мепс петицата? Значи тук сте ги научили на мепс, викаш. Пак на мепската. И тя хубава. Тя хубава. Еми, 600-700 грама. Не е от тия малките. Още една бебешанка. Преди малко ми почукна и не можах да я ударя и сега я удари. Как удари? Та е по-хуба. Пак на мепската, ама този път на нещо друго. Уоу! На усокса. На усокса, човек в крака. Майко, тая изява нещо четвъртито. Нещо четвъртито има в корема. Хапнава си е, човек, гледай, некой слънчак. Много голем. Е, не бе, и моята е писеца. Я да те видя. Браво, бе, дабъл. Да. Вижте какво има в корема. Нещо... Глед. Се едно риба балона изява. Да, ти Барни го се едно изява компакт диск. Се... SSD. SSD. Ето го усукса на двойка. Вижте къде е лапнала блесничката. Ето тая ли търш? 30 лева. Golden Catch. Golden Catch CB 30 лева тук. Що? Пазарна стоеност на гел. Имам и една за 20, че стая не си пащал риба. Циклопса е 100, че много фаща днес. Коята? Мепс циклопс. Не ми даваш, нали? Не. Де ли коя цигар? А, видех разписание всичко. Добре, ай, респект тогава. Проверил се. Не знам що. Много кълват на въртележки и на клатушки днеска. А това са най-лесните за водене при мамки. И са много подходящи за начинаещи штукари. Елементарни за водене. Мятате и само въртите. Усок се позволява много бавно въртене, като му махнете отежнението. А като сложите отежнението, може да го сваляте и надолу направо да го ползвате като за джик. Е, сега ще видим дали има там нещо и на онова клонче да се крие. Е, тук ги няма. О, дали ги няма? Дали ги няма? Дали ги няма? Ей, откачи се. Беше бебешак. Казах и аз, само както и към тука ги няма извън жуп, три пъти я удари. Аз помих, че я побута, тя се опитвала да я лапне, но просто е била много бебешонче. Направо ги смазах с този усок. Ето какво представлява, самата блесна няма никакво утежнение, а тук има перца отзад. Оставате додолу и почвате да въртите много бавно, много бавно. Рибата удари е тук, някъде по средата, сега ще пробвам е така да метна. Натам. Аз ги търся покрай врага, а те си имат някакви укрития, които аз не виждам. Това поне е хубаво, че го имаме на камерата удар. А тая водица направо ми напълни душата. Страшен кеф. Иначе в окното ме кеф 1.5 направо кръши клони. Добре, последен каз. Тук и преминавам на други места. Излизам. Страшна джунгла. Значи добавяме и усокса към кутията от днешния излет. Кутията от днешния излет може да намерите в линк в коментарите или края на клипа. Но долу в линка в коментарите ще намерите кутията. Почна, получава се доста добър рибо, въпреки че сутринта бях капо. Забих много хубава риба и се изкефих на макс. Тествах си новия такъм, го разлових и всичко беше 6.
Много добро тъкъм, че съм си спретнал. Може би най-добрият тъкъм, който съм имал до момента. Такъв кеф да ми е правил за штука. С дайвинитито и с тоя Twin Power PG направо по-добър е от стелата, хора, това Twin Power PG, защото е много бавно предавателно число. Страшен кеф, въобще не се усеща тия риби и тия въртележки. Лайма ли си поръч? Ей, ти от кога го имаш това? Не много. Защото мисля, че сега го няма никъде. Ами аз имам запаси, ами си ги... и си ги менкаш. А сега какво си поръчал? Поръчах си от... Е такъв, само че по-светъл. А, той е, да. Папагалски. Нема, аз взеха. Лайм зели си? Гледам, че шорт бил, че си взел. Много са малки, бе. Е 7-8. А иначе другите са 6-5. А, 6-5-ичката си го взел този прозрачен. Пак от тебе съвсем скоро. Да. Пак викаш от сайта. Кой ви каза за това място? Ба, това го знаем много отдавна, ма не идваме тук. Ние ходихме на Горна махала, а тук дойдохме един път преди 3-4 години, но от една страна, къде е дълбокото отсечено. Не го ли развалиха там? Да, аз развалиха го. И ходихме на Лешниците и там беше ужасно. Зле и викам, че айде пробваме тук. На кое си я фанал? На ратлени слайдери. Я? А, на тия ратлени слайдери? Да. На това ли е гет? То се е с камъчета вътре. На колко? 6-700 грам? Аз това не съм го пробвам. Много яко, човек, много по-ефективно от това е да. По-готино от обикновения слайдер. Не го обикновения, ама на обикновения има храначка колко, на 23 штуки, на това имам поне 50. Стигам, сега ще ме караш си го взема и това. Ама това е, че е по-повърхностно, не забива вътре. Ага, ето запука, май това е добре. Имам ги при мен, ама. Много се яки, че е, много съм доволен. Стига, бе, кефата ти. Супер яки. Давай тия май се на Golden Catch струн. Чом си ги взимал от мен, треса от тях. А, давай, да. Ето. Много да, не взех. Много се. Верно ли? Бе, кефи му супер, но аз да се фърлям на 1 милион поводи. Да, давай, то това особено за джурковете ти държи стегнато. Само не съм го пробвал на тест колко ще държи. Е, там в началото в клечките беше хубаво за риболов. Този път сме се назобили много. Ау, как ще я падна тук? Това баси го чумиш, това не знам дали води въобще нека. Не. Да, бе, тук затавах, падах. Леле, брат, е баси жунгот. То и аз не мога ми так, па камо ли ти? Е, баси жунгот. Мога да викна. Е, тук сега ги убих. Е, сега ги пребих, тук е баси. Как затънах. А не имам батерия на това тъпо GoPro. Как ги топи батериите? А, е, смених 5. Аз като го забравя три пъти и то не изяжда. Ей, видехте, видехте. Гаден штук. Ао, тук е смърт, смърт. Е, сега ако не затъна, ще ги убия. Ле-ле-ле-ле-ле, вижте каква джунгла е тук. Вижте каква джунгла е. Това минава, но тук сега трябва да видим дали мога да излезна точно отпред, пред клечките. Получи се страхотен риболов, не. Но тук буквално е непристъпно. Не мога да представя дупчица. Е, от тук представя дупчица, мога да влезе. Много е страшно да не затънеш, защото тук е тиня. Страшен кеф. А, да, от тук излизам точно наклоните. Е, тук ще ги пробвам. Стискайте палци да не затъна. Стой, че тук изглежда брутално, намерих излаз. Сега ще видя дали ще стане тук. Риболова приключи успешно, няма нито един човек от нас капо. Аз на колко 7 човека. Само румката беше почти капо този път. Дето големи ги лови, ама този път. Пак е фана най-големата, ама е изпусна. Аз моята най-големата и моята ме я изпуснах там, къде бех капо на предишния гел. Как е, Митаче? Хареса ли ти рибло? О, идеално, да. Само лицево-челюстната хирургия за едната риба трябва да се намеси. Подарих инквизитор на Митака, той беше преди това с SG4, засече по същия начин и... Проснах им от сумата на 3. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се и всичките примамки, които хванаха този излет, ще ги сложа в Twitch Fishing Box, който може да намерите долу в коментарите или на края на клип. Ай! Тука ли са штуците, бе? Ай. Ау, есетра и шаранч. Его сома му. Ей, гледи, мами ми благи, дали да не натовари ме ни сумет. Е, румбакис, виж готова. Е, такива сладки, Марта, не мога да я направим. Е, такава искам да си направя. А? Само е това трябва да го. Виж я тръбата с кислорода. Ето, бобката ще си малко на кофанечка. Ай, крокодилчета. Нови крокодили. Германски. Ох, ай.